ке паса фенове? Вие сте с новините на Лононимас. Днес сутринта между 3 и 4 часа е избягала една маймуна от местният зоопарк. Маймуната е известна с своите чикийски номера. Всички педофили се радват на нея и я знаят като Луконг. Ще помолим всеки гейтак, който играе с него, да спре, за да може Луконг да се върне в своята ебана клетка. Длъжни сме да го кажем, за да си вземем заплатите и да ги изхарчим в близкият секс-шоп. Това беше от нас. Сега останете с нашият колежка, която ще допълни още скапана информация. Здравейте! Вече ме познавате. Аз съм човека, с който разбирате най-важните неща за героите в играта. Днешният герой, героят, който всеки ден ходи на обезпаразитяване, защото е пълен с кърлежи и мирише. Живее в мръсотия в един зоопарк, който го посещават наркоманите, пияниците и дядките, които стоят на пейките и мастурбират. Луконг, маймуната стояга, с която лесно си чисти лайната от задника си. Пасивът му е, че когато си бие чикийка и когато свърши, започва да се вкаменява, защото не е вцикал и не му тече спермата, главичката му започва да го дразни. Затова доста маймуни от семейството му са обрязани, даже някои по 2 пъти. С първата си магия той скача поради запека му и удря хермафродита с тоягата, която прилича на кривият му хуй. С втората магия той получава токсична сперма и тя оживява в негов клонинг, и така успява да избяга от нежелани изнасилвачи. С третата подред магия той с помощта на матрак Дормео се изстрелва към избран от вас педерас. Ето че стигнахме до ултраатаката на Луконг крал Педаливич. С нея той изважда своят пенис и започва да се върти. Вятърът дава тръпка на пениса на господин Педаливич. С въртенето се доближава до избрана от вас проститутка и опитва да си вкара на дървеният хуй в ануса на проститутката, но тя подскача, защото я удряте неволно. Това беше от нас за Луконг крал Педаливич.